Смисълът на изкуството да бъде толкова крайно недопустимо, толкова нечовешко, но неизменно обърнато към човека, каквото и да става. Към гладния, към ранения, към търсещия помощ, към онзи, който сам поля пътя си с бензин и го запали, за да го освети. В кибрита вече няма клечки и само въздухът е напоен с гориво. Не знам защо си въобразявам, че утопиите в главата ми трябва да видят бял свят. Не знам защо станах такъв максималист в идеализма си, но чувствам, че съм прав. Аз, онзи клон от родословното дърво, който вятърът строши през януари. Чух мига на съкрушаването си. Още не бях роден, за да се умея да трепна. До някъде съжалявам за появата си в тази конкретна форма. Не е моята истинска. И вероятно не трябва да се бунтувам. И вероятно не бива да роптая. И вероятно не бива да се питам каква е ролята ми на тази планета. Навярно никаква, предвид ролите на другите. Егото не ни позволява да признаем черноземната тленност на телата си, които в края стават част от почвата. Сетне от същата почва изникват растения и започват да вдишват нашия кислород. Ако ние не си отидем, розите ще увяхнат. Накрая процесът се обръща. Розите пак се връщат при мъртвите, чрез живите. Когато си отидат старите стопани на още по-старите си къщи, след тях остава жълтото на нивите. Нивите, орани от десниците. Десниците, плугове от старание. Вместо да намираме, все търсим упование.